Ето, виж как почва да отброява. Ама виж, тук пише Павло. Теди, мамо, отиди на някъде. Там пред езичъка отиди. Там пред Бог. Ще ме малко да видим. Ала, Миша, ала, мамо, с Теди. Миша, ви стати. Елате при мен да ви кажа нещо. Искам да ме погледнете. Вижте сега, след малко започва карнавал. Сега искам да ви нареда, защото майките искат да направят една снимка на цялата група. А вие знаете там, че на карнавала има изненада, нали? Няма да сме цялата група. Затова сега ще ви подредим да направим снимки. Искате ли? Да! Много са яки. Теди! А Монка къде е? Там иска да играе по басетските. Хайде, обърнете се напред, вижте къде са майките ви. Ангели, елате при мене. Христо, ела при мен. Че отивайте там. Така, Петко и Ангел да дойдат при мен. Снимате. Така, сега както сте един след друг, след мене Другото. Не знам така поне на снимките. Толкова са красиви. Ето пристигаме. Трета група звезди. Аплодирайте ги всички. Те са наши. Още две групички чакаме. Маничко, това цялата поли. Колко е на минута ли сме правили? На минута, Не знам колко метра на километра. това я Не да знам как да снимаме, но да направим. Ако искаш стрипа, като се появи така във кръста. Ако искаш стрипа. И четвърта група пристигнаха. Още две групички. Дайте им местенца да могат да влязат. Какви красиви герои интересни пристигат. Елато. Елато, деца.
група Мики Маус, готови за празник. Обърнете се. Не мога да скачам. Ти можеш ли? Това ще направим. Здравейте, бомбони! Вижте колко силно викаме за вас! Хайде, бомбони! Държим процент от заплатата. Така се прави. Четвърт. Група Слънце, да започваме ли без водещия? Търсиме едно. Малко ръката са. Отвори се! Не ми работи микрофон. Работи. Здравейте на всички! Свирката ми работи! Добре дошли на нашия карнавал в ОДЗ 117 Надежда. Радвам се да ви видя, макар че не мога да ви позная тук зад тези маски. Да ви се представя, както виждате, аз съм Палячо. Днеска моето задължение е да регулирам движението по сцената отляво, отдясно, наляво, отпред, отзад, отпред, отгоре не. Отгоре не, защото е опасно. Искам също така да ви представя нашия диджей Пате Ей! Браво, Дани! Той ще се грижи за нашето добро настроение и музикално оформление. И най-накрая ми кажете да спра, защото тук зад мене виждам едни прекрасни деца. Вие от трета група ли бяхте? Не! Как така не? Кога порасне? Коя група сте? Четвърта! Ужас, бели петна. Значи, вие сте абитурентите в детската градина. Сега, значи, ще броим. Слушайте, от 1 до 4. Щом дам сигнал с моята тутурутка. Броиме от 1 до 4 и викаме силно ура, да ни чуе целият квартал. Ой, от начало казах сигнал с тутурутката.
начало. 1, 2, 3, 4, ура! Чакай, познайте, аз бях преди малко там, ами не я познах. Вие ли сте госпожа Врачева? Приятно ми е. Здравейте на всички родители, на всички гости, които са дошли тук, както каза нашия палячо Клоун Коко. Трудно можем да се познаем, затова и мен не можаха да ме познаят. Сега само две думички ще ви кажа, защото всичките сте нетърпеливи. Уважаеми гости, родители и вие деца, сигурна съм, че вашата съпричастност към днешния празник позволи на слънцето да запази целия ден слънчев, майски, такъв какъвто го очаквахме. Даже и вятъра спря. Даже и вятъра спря. Скъпи деца, този карнавал ще бъде изключителен, защото веселието, радостта и творчеството ще изпълнят сърцата ви. Ще ви заредят с много положителни емоции и енергия. А признанието и уважението, което ще получите вие, мои скъпи колеги, за приноса ви да разгърнат децата своите възможности, ще даде плод в момента и в бъдещето на тези деца. Благодаря на всички вас, мили родители, на татковците, които се включиха в пренасенето на новите мебели, когато това беше нужно в един студен есенен ден. Благодаря на тези, които се включиха в нашата инициатива да почистим двора на детската градина. Благодаря ви за всичко, с което сте помогнали да направим и да създадем един комфортен, съвременен, модерен свят за нашите деца. И сега виждам нетърпението на всички ви и обявявам начало! Аплодисменти! И сега за вас, нетърпеливковци, дойде и вашия ред. Какво искахте да ми кажете преди малко, че какво? Че отиваме на есен в първи клас. Да видим настроението от вас, аплодисментите от нас. На кого да дам пръв микрофона? Стих, че сигурно имате. Ще опитам да отида там до Михайла, да ви казвам. Айде, много се мотате в училище, като идете, така ли ще правите? Ти ли си пръв? Айде. Тази сутрин рано ставам ученик. Я ме погледнете как съм променен. Тръгвам в китка цвете, радостен смутен. Както се полага, пътя слабеда, баба вън на крага, плиска ми вода. Тази песен светълка, нека всеки да научи. Скоро ще сме първи клас. Всички детската градина грижат се с любов за нас. Тук посрещат източника, сутрина централен час. Ей, приятел, казва те, тази песен весел глас. Нека всеки да научи, скоро ще сме първи клас. Всички детската градина грижат се с любов за нас. Прекрасни! Тук играе и се учи, защото ще за първи клас. Ей, приятел, да запеем тази песен светъл глас. Нека всеки да научи, Какво? скоро ще сме първи клас. Защо не аплодирате, прекрасни са? Ма те са били при майка си! Айде, бързо! Мандурчета! Това са най-прекрасни! Браво! Браво! Прекрасници! Браво! Стоп!
Иска да е глупна. Да. Той е напред. Намери си другарче. Се чува аплодисменти за най-сладките малки патърчета в детската градина. Браво! Малкото толкова сладки! Хайде след мене, бързо, лети. Днесе ли крилца? Хайде прозорчето право. Това цветенце тук. Ау, какво хубаво цвете, прекрасно. Прекрасен свят, пъстър, весел. Теди! Най-красивата. Браво, Теди! Слабо ръкопляскате! Браво! Силно да ви чуем! Къде са главичките? Къде? Я дръж това, моля ти се. Връщате, че не мога да направя. Теди! Точно така. Браво! Браво! Точно така. Браво, Теди! Браво, Теди, браво! Браво на вас! Имало едно време добра фея, която се стояла на прозореца и скучала. Един ден взела вълшебната пръчица и си пожелала всички нейни приятелки феи да дойдат заедно с приказните герои и да
танцуват. Да танцуват. Пипи, къде е Пипи? Танцуват тук до Пипи. И желанието ни се спътнало. Какви прекрасни идеи. Я пришла направо. Имаше едно желание. Но впоследствие се разбра, защото си Ей, наистина красотата ще спаси света. Бяхме заплашени от нашествие на Зоро, на Батман, на Коколите. Това ще покажа всички танцори. Господи, какви светови професии са избрали децата! Страхотни! Страхотни! Горе, а така? Идете нататък, идете нататък. Идете нататък. Thank you.
Айде, айде! Нони! Айде, Нони! Се дава на родителите на група Слънце. Чакаме председателя на родителското настоятелство в тази група или негов представител да дойде да получи грамотата. Виждам там едно семейство Метал, Куко и Пипи. И твое добре, Кошница от президента на Република България. Заповядайте. Пожелавам ви на добър час на вас и на малките слънчеви дечица. Тъй като много се поумихме, грамота за активно участие и подготовка в подготовката и провеждането на карнавал в ОДЗ 117 Надежда се дава на родителите на децата от група Дъга. Чакаме председателя на родителското настоятелство в тази група. Не очаквах. Ваше височество, просто останах без думи. Страхотен председател си имате. Благодарности към всички други, които се включиха и участваха в нашия карнавал. И тъй като всичките знаете, че за нас цветята са в лакомства, за това сме се погрижили нашите цветя да бъдат в лакомства за децата. Затова сега ще помоля родител от групата, която се чуе, и учител да дойде да получи цветята. Кошницата с цветята от група Калинки. Таралешковци, Калинки, бубулечки там. Чакаме госпожа Георгиева. Идват. Заповядайте. Заповядайте. Група така на най-малките патета. Госпожо Краева и председателя на родителското настоятелство. Цветята са за вас, за да ги раздадете на децата. Чакаме група бомбони. Заповядайте. Група Мики Маус. Ето. Сладури. Група Сладури. Моля.